да стигне за преминаването. Ще такова ми е моя фотофон. Как беше паузата, бе? Нямам ти колко паузата. Ама това ми показва, че има ето. Ще разбием мита. Трябваше да закачам по една бутилка на всяка раница. Значи на Галю раницата е най-тежка. Дръж ти въжето някъде си. Тирете трам. Я дай моята пистола, също е тежка, в началото до където се разтегна лъжата. Що вече взе да дава? Кое, отпусна ли се? Отпусна се, да. Найлон. Кода. Всъщност то се отпусна горното, зеленото. Това е със сигурност е по-твърдо. Ще ми е интересно писанията след този клип. Приказките от типа е: що ли взимахте 10 метра въже и 2 карабинера, къде знаете къде отидат? Бабината ти! Нали сте бушкрафта? Митото и въже от куприва го оплетахме тук. Да, зеленото особено и от куприва. Е, там фоне е край. А червеното е от червена куприва. Червеното, понеже е такова. Червена, да. Мъртва куприва. Да. Ай, ще ги изложим, че са куприва. Много обичам после да чета. Места, които съм ги преживял, нали, един път. Обичам, интересно после да ги чета, да отзивите за тях. Миро, аз може нещо да направя. Ти да ме направи, ти да нещо да направи. Може ли тази раница, както е там, като стане там, за да може да прави по-хор парапет? Не, ние парапета ще го... Парапета ще го опъвам аз от тук, както го правим. Не, просто тя е тук, се висеше много хубаво предния път. И баш по-ниско парапета. Ще цопне във водата. Ще цопне във водата. Почна да се отпуска линията, затова беше първо по-хубаво тежките раници. Да. Я съм се отпуска маска. Айде бе, Вал, ти какво за да ми почиваш ти, бе? О, той ли става? Да, си. Ще го солиш ли догоре? Да. Дай го. Точно ти се преценях! Ще го метнеш в попривата ли? Ех, дали го хванах това в кадър, защото я се обърнах да... Имам чувство, че да падне, няма му пука. Има делфини! Да. И аз ги виждам даже. Да, сега скочиха току-що. Един е... Един е плясна. Да, току-що. Имаше два дълфина, но един беше жълън и чешмитко. А един може да е бил женски, знаете ли? Един беше жълън. Айде, преминавай.
ако или да убим, или... Ай, не мога, тем не така. Галя? Да. Насам са такой, насам. Той раница ли е, бе? А ви базикате ли с мене? Леко назад се облегни. А, не съм леко. Защото, ако загубиш равновесие напред, няма мога да удържа. Затова, ако ще губиш равновесие, губи го назад. Ще има скок главичка. Аре, ако ще падаш, падай, бе. Няма, те е толкова лесно. С парапета е песен, бе, човек. Ако ще бъдам с парапета, е скок. Нагледай да не са таковаш много на него, просто върви. На него не са надявай. То? Айде се още. Маци. Ако стане нещо, знаеш, че много те обичам, Маци. Мацо, леко на това. Мати обратно на сам. Абе, защо ти е много добре със двигава? Що взема на жу това, бе? Кое, бе? Ама, карабинен ти. Много добре със двигава. Давай. Давай, ми тя ще е сигурен. Това е защото сега да издържам или да ушите по-добре. Тако. Умрът хоп. Къде е лево, къде е вдесно? Чакай, ама аз се спускам и така. Това са... Бъжето достатъчно здраво ли, защото може и така с лъка. Да, да, може. Ами да, може. Ако ти не можеш. Не, аз мога да не мислиш. Чакай, да прием пак. Леко назад, а тук. Смисъл, центъра на тежестта, зад дървото. Аз да, да. Полека, полека, полека и ще стигнеш. Швърлих една вода, не си? Няма какво ще ги там. Е, тук е, че може да се обърне. А, напред с върховете на обувките. Да. Не трябваше поне един да падне да покаже колко е дълбоко. Сега? Сега прикачвам. Прикачвам, да. Така, хвани се за мен, хвани се за мен. Не се натискайте, не се натискайте. Спокойно. Миро. Спокойно. Някой тя да ми вземе лъка. Ааа, купила да. Зими ми лъка. Ох, я да ще го сложа. Гарко ли ми? Усъпен! Конче! Ягу! То е готино! Конче! А сега? И так на ръка. Той беше, аз така, айде сега тук. Айде. Ето там на дупка. Сега се обърни. Да, си. Леко, леко, леко. Дай лъка. На края на лице. Тати. На конче. Как те позиционирах сега? На конче. Айде, ранец. Пошли. Пошли, айде. Я дайте на ръка. Ти кой ще ли дадеш? Имам какво. Замерси. Ело. Миро, май трябва да откопчеш първо червения канап и тогава си. Разбрахте. Десявай в модерастите! Това е много хитър номер.
Стар модерарски трик, един и да. Дърши други да палят.